Добре, записвам. Си изключа звука. Мамо Тони, здравей! Здравей, Краси! Прекрасна си! Благодаря ти, ти Млад, също. млад, красив човек. Пак сме в тон да поздравим и нашите зрители. Искаме да ви благодарим за това, че ни гледате. Последното ни видео, последния подкаст достигна над 1500 гледания към днешна дата, за което сме много щастливи. И ако искате да подкрепите нашата идея, това, което правим, ще се радвам да се абонирате за канала. Ще ни помогнете много, ако достигнем 500 абоната. Това е първата ни цел. Така че, ако ви е интересно, ако ви харесва, направете го. И така да започнем по същество. Преди да започнем, най-същественото е, че утре е един от най-хубавите празници, който в моето съзнание е най-вече празника на майката. Няма човек, който да не си спомня от детството как е прегръщал и казвал честит 8 март, мила мамо. И защото ти си вече една прекрасна мама, аз ти пожелавам да си все така всеотдайна с моят внук, да го обичаш толкова много и няма по-скъпоценен подарък от този да набереш стрък по стрък нещо от гората. Заповядай. Много ти благодаря, мамо Тони. Уханни горски теменушки. Страхотни са. Много ти благодаря. Трогната са, много са красиви. Това също... и пак препратка към формата, който изпълняваме, защото ти непрекъснато ме питаш какво трябва да си зададат като въпрос. Цветята важни ли са? Всичките тези неща са важни в зависимост от обстановката, в която се намираш. Аз имам една червена роза за теб, заповядай. И по случай 8 марта, това, че ти много си моята мама Тони и си родила човекът на моя живот, имам един друг подарък за теб. Много мило, много мило. Сега обаче аз искам да те попитам дали ще приемеш подаръка ми. На 26 този месец март Лили Иванова ще има концерт в Кюстендил, така че те каня да дойдеш с мен. Купила съм 2 билета. Благодаря. Приемаш ли? Благодаря, приемам и ето хубавото нещо на това, че ние не рамкираме в сценарии. Ти ми изненада. Радвам се. Изненадаме и с най-голямо удоволствие ще се наслада на една изключително талантлива българка, която е в 100-те най-известни и талантливи жени в света. Да, тя е уникална е, възхищава ми се. Така е, ще се насладим заедно тогава, да си го сложиш в календара на 26. Непременно, няма да го забравя. Вечерта. Аз всеки ден ще си мисля за него. Добре. Сега да видим обзора на Ергена тази седмица, която измина, беше доста интересна. Аз лично така с интерес гледах и доста добре режисирано и като реакции, като динамика на взаимоотношенията. Това, което си говорихме предния път, да стане интригата, тя стана. Да. Има и нови участнички, така както ти добре беше предположила. Да. Ако искаш да започнем с тях, с новите участнички, които... Ами да започнем. Аз очаквах да има, защото нищо не се случваше. Беше неестествено тихо, неестествено за такова шоу, което е за любов, да няма никаква интрига, да няма ревност, да цари едно пълно спокойствие и всички като в харем се обичат, разбират се, споделят си и това, което казвах. В точният момент режисьорите, сценаристите са прекрасни, защото аз го усетих и върху себе си като психологически момент. Казвам, това нещо вече ми е скучно, не ми е интересно, няма да го гледам, нищо не се случва. Все едно и също и ето ги изкусителките. Не знам дали това е точният етикет за тези дами, изкусителки.
Защото изкушението не е само във външността, изкушението в абсолютно всичко. Да. Гейшите изкушават най-много. Те имат много умения. Това е интелект, музика, танци, стихове, еротика и в никакъв случай консумация. Това е. Хареса ми. И сега пуританите може би ще кажат, тази жена, която е над 60 години, как смело разсъждава. Тази жена, Санта Китана, с едно много красиво оригинално име, все пак като артист, наистина трябва да има нещо по-впечатляващо. И с чувство на много оригинален и интелигентен хумор казва Санта, защото в никакъв случай не съм Санта. И Китана, защото е буквички от истинското ми име. Китана се римува много хубаво с Котана, защото е една страхотна Котана. За нея бих могла да кажа, че тя е наистина изкусителка, защото има бърз ум. Тя е като автомат Калашников. Да. Колко бързо говори и каква добра артикулация има. Да. Всичко и се разбира. Докато някои, може би малко са прекалили там с филарите в устните, така едва ги отварят. Аз не знам как се хранат въобще, но казаха, че храната не е много хубаво, така че няма проблем. Много ми хареса тази дама. За пуританите, защо е облечена така? Ами шоу е. Ами тези, които са по-бански и много разголени, бански им е просто маркирано само на определени зони. Те са чисто голи. А тази жена е отгоре до долу облечена. Прозира. И това го е направила много артистично. Защото не пълната голота създава интерес, а загатнатата голота. При нея е много красиво да го направи това и на нея много й отива, защото тя е шоумен. Тя е човек, който има едно много... Аз я спомням нея. Откъде? От талант. Цитиридис? Аз си гледах две участия. Едното в България търси талант. България търси талант, да. Другото е. Но аз не можах да разбера, че това е същата Санта Китана, защото тя е направила много пластични операции. Защо ги е направила, тя си знае, но много болка е преживяла, защото това не е просто ботокс, не е филър, това са дребни работи, това е неинвазивна хирургия. Нейното става въпрос въобще за фейслифтинг, което е изключително операция. Операция. Да, така е. Наистина тя е от трите си заслужава най-много нашето внимание и така анализ. Аз смятам, че тя дава заявка за следващият Азис. Тя има точно определена стратегия и знае, че с скандала, с провокацията ще бъде запомнена. Защото нека да бъдем честни, това шоу Ергенът ще мине, ще замине и до година по това време от всички тези, колко са 20-25 момичета, ще бъдат запомнени най-много 3. И тя със сигурност ще бъде една от тях заради нейната провокация. Защото има ли хубави момичета? Има. Има ли интелигентни? Има. Обаче провокацията тя няма продава. Толкова талантливи, колкото нея. Тя провокира със своята увереност, че тя много може, тя е талантлива. Да, единственото, което аз лично така си задавам въпроса и със сигурност не одобрявам, е всички тези 12, тя каза, операции, които си е направила. Защото в интерес на истината тя изглеждала много по-добре, много по-красива, когато е била естествена. Тоест тя не е имала нужда, защото знаем, има някои момичета, които примерно генетично, за съжаление, примерно носа им е твърде голям или както нещо... Пламена. Имат наистина обективно както Пламена, нужда. Тя е при катастрофа. Те според мен при един и същи хирург са се правили, защото много еднакви имат ги е някаква прилика, направили. нали? Да. Ами то се оказаха, че са приятелки. Да, най-вероятно. И сега са пернички, но заявиха, че за мъж няма да се скарат. Което малко смело ми звучи, значи няма такова нещо в любовта. Ако истински обичаш, няма как да харесваш твоята съперница в чувствата. Ще се скарат и то ще се скарат съвсем целенасочено от Санта Китана, за да може пак да бъде в... Да, артистично.
в центъра на събитията и да спечели екранно време, защото те в Да. крайна сметка са за това да бъдат главни действащи лица, не да бъдат там пълнеши между другото. И дори аз съм сигурна, че ако не стане нещо, тя ще го провокира да стане. Бива я. Да, определено. Бива Да. я. Какво мислиш ти за тези пластични операции? Защото все пак тя дава и пример на много млади момичета, които ето сега ще си кажат, ето тя го е направила, защо пък аз да не го направя, повлияни от тенденции, от течения, от мода. Доколкото вече виждам и така се интересувам от общуване, нали, с млади хора и ги питам, интересувам се, това е нещо, което отзвучава. Специално за тези тежки пластични операции. Хората, които са в шоу-бизнеса, нали, ги правят даже брутално неестествено е, защото когато си почти на 80 години и си направиш такава фейслифтинг процедура, меко казано смешно, няма да цитирам тези наши български изпълнители, които много по-симпатични ще бъдат, ако не прекаляват толкова с тези. Защото шията, всъщност това е мястото, което на нея не се правят пластични операции. Няма как да се случи. И тогава вече една маска и една възрастта трябва да личи, да остаряваш красиво, да ползваш козметика, аз съм за това. Ако някъде нещо малко искаш да пипнеш, нали, някакъв филър или ботокс малко, аз не бих си правила такива процедури, но това фейслифтинга е нещо ужасяващо. Да, така е, но тя, според теб, какъв е нейният мотив да ги направи всички тези Не знам, операции? аз мисля, че това при повечето хора дори опира до някаква страст, както е хората с татуировките. Започвайки веднъж, добиваш страст да правиш непрекъснато и увеличаваш. Има много такива хора, които не се спират. Мисля, че същото и все пак е някакъв вътрешен проблем или неувереност. Ти като психолог по-точно можеш да го изразиш. Аз го изразявам като човек с повече житейски опит. Един човек, който е с така много без комплекси и знаейки какъв е, какво може, с добро здравословно самочувствие, защото и самочувствието има граници. Има един афоризъм, който се казва, че самочувствието като белето. Трябва да знаеш, че го притежаваш, но да не го показваш. Мисля, че беше от Гьоте, както и да е. Няма значение от кого е. Аз също си задавам въпроса, защо го е направила. Но след като й харесва и се чувства така добре, да, нека. Имаше предположение в коментар, някой беше написал, че най-вероятно тя била в същата катастрофа, в която е била Пламена и затова... Тя би го казала. Тя го би казала, аз така си мисля, защото възможно е, защото Пламена ме впечатли с тази откритост. Начина, по който разказа абсолютно всичко. И в случая Пламена даде пример, че тя е направила пластична хирургия поради тази причина, поради нужда, което оправдавам. Сега, ако някой в шоу-бизнеса има недостатъчно красив нос или штръкнали уши или нещо, което не е наред с колите, защо да не си го направи? Това го приемам част от тази артистичност. Да. Но в шоу-бизнеса, другото не знам за какво ще бъде. Нямам си на идея, нали, че се харесваш повече така, това те комплексира, ако не си точно по този начин. Или да речем, Санта Китана да се отличи, но тя се отличава и без това. Тя се откроява. Защо и не възнамерявам другите две изкусителки да ги коментирам? Едната не е изкусителка, едната е просто едно друго древно име от времето на Месалина, което стана ми мъчно за това момиче. Изпитах тъга като майка. Аз нищо не работя, ама разполагам с пари. Аз бях с един възрастен мъж и той така започна да ме потиска. Добре, какво правиш тогава с този възрастен мъж? Искаш да имаш пари? Работи, ще бъдеш много стойностна. И тогава можеш да имаш и млад, и красив, и можеш да бъдеш и майка, което е всъщност най-важната мисия на една жена в живота. За какво е, ако е просто така?
Не мога да си го обясна. Там има и друга интрига. Тя е била с бащата на детето на Цветелина Велева. Не беше ли другата? Цвети Велева. Цвети Да, Велева да, го но каза. не, защото ти сега говориш за Тази Кати. Кати. Аз разбрах, че другата е била... Другата миската, която е. Да, която е от София, учи психология в Пловдив. Да, е бивша мис. Да. Тя хубава, но само толкова. Нищо повече. Тя не може да изрази хубостта си. Хубостта не е просто хубост, там трябва да има и увереност. Аз съм виждала, примерно, сама съм си правила експеримент за себе си, без да го споделям, върват две красиви момичета. Едното е много по-красиво от другото. Но е потиснато, свито, притеснено. Другото не е толкова, обаче е изправено и излъчва увереност. Да. Харизмата е в тази увереност, която я носиш. Това е и в животинския вид, това е и при човеците, това е навсякъде. Аз съм го наблюдавала. Тази увереност е сигурност. Да. Аз ще общувам с теб, защото ти си уверена, защото ти можеш да ми дадеш истински качества. Да, увереността наистина дава съвсем различна светлина и аз съм го наблюдавала и в модния свят като модел и в конкурсите за красота, защото когато наредиш, да кажем, 20 красавици на едно място, коя е по-красива? Уверената? Въпрос на вкуса е. Един харесва руса, друга тъмна и така, но наистина тази, която е уверена, цялото и тяло е излъчва... То танцува тялото. Аз съм те гледала и теб. Това, което си пускала на записи, съм гледала. Каква увереност. И да опитваш за много неща, да опитваш, да се наслаждаваш на живота. Не всеки е певец, не всеки е художник, не всеки е поет, не всеки е артист. Но защо да не опиташ? Как да разбереш? Както видя, как ти се забавлявах за песничката с Виктор. Да, разкошно. Може да ме последвате, аз съм много активна в Инстаграм и в TikTok. Очарователно. Всеки ден се старая да качвам сторита и споделям ежедневието си като майка с бебе Виктор. И мама той ни направи коментар, защото последното стори беше как му пея една песен, че не е важно, как го каза точно? Аз казах, не е важно дали можеш да пееш правилно, важно е да общуваш с любов, това е правилното с едно бебе. А той си показваш отношение, той вероятно е много музикален, Виктор, защото на моменти се мръщаше сериозно. Да, правилно съм разбрала, че обратната връзка е Краси, не можеш да пееш, но важното е, че обичаш детето си. Точно така, това е най-важно, да пееш и да танцуваш с него и да рисуваш заедно с него. Не всички ще бъдат толкова талантливи, но любовта е най-голямият талант, който притежава човек. Няма по-голям талант от този. Да, радвам се, че си искрена. Между другото, баба ми Ленче, бабо, знам, че ни гледаш, тя е на 87 години, но и свалихме Viber и пращам записите там. Въобще модерни баби сме всички. Да, тя е прабаба. Тя ми беше казала преди години, Краси, нали, хубаво е, че се изявяваш, че така си активна. Каквото искаш прави, само не дей да пееш. Така ми беше казала. Виктор беше много деликатен. Моят внук е много деликатен. На моменти така свиваше вежите, после се усмихваше, прощаваше ти с усмивка. Да. Разкошно беше. Това е най-забавното. За да се върнем и на участничките, тъй като Санта Китана ни е любимката сега от тези, тя и пее, между другото. Гледала ли си участието при Цитиридис? Тя каза, но не съм го гледала. Тя не случайно се презентира като артист. Да. Тоест тя не е просто танцор, защото е била и художествена каза, че има гимнастика. записан песен и клип. Да, има няколко песни, при Цитиридис ги е пяла, така че който иска нека да се поинтересува. Не мисля, че има кой знае какви гласови дарби, ама те и за Мадона казват, че не може да пее, ама е Мадона. Тя е артистична. Така че към пуританите не съдете. Първо чуйте, вижте. Да. Добре, нейните срещи. Тя имаше една среща с Стоян още като пристигна. Какво мислиш за тази среща? Тя ги сразява. На момента задава много точни въпроси. Тази жена за краткото време, в което беше с него, тя почерпи цяла информация. Начина, по който я анализира, начина, по който след това е предадена девойките, беше уникален.
Тези момичета вече 2 седмици стоят там, не знам за какво стоят въобще. Тя за няколко мига сне изцяло това, което ние с теб... Анамнезата. Да. Направи му психологически портрет, че е много чувствителен, че е много артистичен, че е високо интелигентно момче и при това много красиво, това, че е нараняван. Всичко това обегваше от погледа на всички, дори и тези, които той ги харесва, и те все му се увеличават, обаче и той, като всеки мъж, няма много усет коя го харесва, към коя трябва да бъде. Той някъде така, като свободен електрон. И тук си спомням една песен, аз съм била много малка тогава, но тя доста дълго време се въртеше на Боян Иванов. Точно как се казваше песента, но там има един много красив речитатив. Аз търся тебе, ти търсиш друг. Той пък търси друга, тя пък търси друг. Така е в живота. Истинската любов винаги обягва. Винаги. Ето, там има точно такъв случай, като този речитатив от песента на Боян Иванов. Стоян харесва Симона. Симона харесва Крис. Крис харесва Елеонора. Елеонора политна към мъничкия сладур Марин. И всичко е така се завърта. Това е истинският живот. И когато в самото начало стартирахме подкаста и ти ми зададе въпроса дали всичко е сценарий и режисура, не, защото има хормони. Няма как там. Няма. Камерата не прави подбор. Там има усещане, има химия. И това, което много шеговито го изрази Санта Китана, че тя за една среща не само пеперуди, и дракони няма да усети, че трябва малко повече време. И то се усеща, тези, които имат... Много някои се опитват да играят, но не можеш да играеш на влюбен. Няма как да ти се случи. Единствената влюбена жена там е само една. И това е Михаела. А единствената страстна жена, която е доста опитна и си е откъсвала така вкусни сладки плодове, е Елеонора. И на нея се вижда как и светкат очите. Да, тя отрече, понеже вече започнахме да коментираме тяхните отношения. В последния епизод, в четвъртък, дадоха точно срещата, в която Марин я кани и тя му казва... Тоест, видимо, тя имаше интерес към него, но после отрече за пред другите. Ама след шоуто няма да го отрече. Но и за пред зрителите го отрече. За пред зрителите. Затова ти казвам, че след шоуто няма да го отрече. Там просто личи каква химия има, страст. Нищо повече няма да се случи, но има. Ето за това някои по-зрели мъже и жени не търсят обязателно химията. Търсят съвпадение на интереси, на характери, доверие, това, което е много по-ценно. Да. Ето аз, примерно, виждам, Михаела колко е влюбена в Марин, но Марин прекалява вече. Абсолютно. Той се самозабравя, защото той наистина е много харизматичен, много красив, но накрая ще бъде изритан от всякъде. Днес прочетох няма мерка, няма мярата е изгубил. Да, едно много готино, искам да ти го прочета, да ми кажеш как ти звучи. На Марин Чумами, каките много взеха да му се ослаждат, иска да се впусне в купона на Макс и не забелязва как неговото момиче страда. Да, тя е млада и влюбена, но той не е озрял достатъчно, за да е наясно какво върши. Тръгнал да опознава всички на принципа на Мечо Пух. Колкото повече, толкова повече. И само едно нещо, което е по-хубаво от гърненце с мед, има само едно нещо, което е по-хубаво от гърненце с мед, и това са 2 гърненца с мед. Само че Мечо Пух е казал още, като не знаеш къде отиваш, винаги отиваш другаде. И че всяко нещо струва друго нещо. Страхотно са го написали. Много ми харесва и бих го коментирала. Илян Илиев, нека да го споменем човека, той го е коментирал в една от групите за коментари на Ергена.
Страхотно е казано, защото на мен ми е мъчно за това момиче. Само на 23 години, най-очарователната девойка от всички, личи чистота, невинност, толкова много влюбеност и търпение. И мога да ти кажа, това момиче ще спечели, а той ще изгуби. Тя ще разбере всичко и ще го изхвърли от живота си, но нея ще е срещне човек, който тя ще заслужи, защото шоуто е много по-ценно след шоуто, отколкото в самото шоу. Да. Всички тези хора, голямата част, не всички, лапсус, не всички, голямата част от тях ще намерят това, за което са там. Защото това, което търсиш, то те намира. Ако търсиш любов, ще те намери. Ако търсиш бизнес, ще те намери. Ако търсиш каквото и да търсиш, то те намира. Да. И то и в Библията много добре е казано. Търсете и ще намерите. Чукайте и ще ви се отвори. Искайте и ще ви бъде дадено. Но не мислиш ли, че тя пък прекалено бързо, прекалено рано му се предовери? Тоест, тя какво очаква? Той още в началото на сезона да каже, ето аз те срещнах и давай да си ходим. Нали? В крайна сметка и продукцията има очаквания от него той да си играе ролята на ерген. Той си играе с нея. Той пуска на малки порции, момента в който тя е вече отчаяна, той пуска нещо, или целувка по буската, или ти си ми много важна и така. Значи, любовта е неконтролируема. Тя в началото казва, аз нямах толкова очаквания, но те вече започват да растат. Била съм млад човек и знам как не можеш да контролираш това. И знам как става все по-силно. Колкото повече ти бягат, става все по-силно, то те завладява и дори ставаш обсесивен. Да, и има и предвид, че те са и в изолирана среда. Именно. Най-вероятно, не знам със сигурност, добре е да разберем, но при нас в един за друг ние нямахме право да имаме телефони. И там никакъв контакт с външния свят. Естествено. Тоест ти започваш да живееш в един Ти добиваш балон. информация, която те разстройва. И затова там това е най-голямото изпитание. И си много по-пренавит, т.е. една ситуация може да те разклати много повече там, защото ти нямаш не какво в реален свят. да те разсее. Така че до някъде я разбирам, но все пак напълно доста... я разбирам. Дори ми се струва, че е много силна и много устойчива, защото тя пълни очите си с сълзи и изтърпява и всички момичета около нея обожават, те я обичат. Да не говорим, че Марин постъпва по изключително грозен начин. Крис каза за всички, това са двете мои малки братчета. И за Стоян, и те имат много добри взаимоотношения. Така че Марин не му пука, казано на жаргон, не му пука на кой негов приятел ще вземе гаджето. Което е много грозно. Значи вече въобще не ми е симпатичен. Не само, че ме разгневи с Дон Кихот, ами сега с това е много по-страшно. Дон Кихот все ще го разбере някога кой го е написал. Простихме му едната грешка. Тази няма да му я проста. Защото не е честно, не е хубаво, не е мъжко. Той е себевлюбен. На всяка среща пита момичетата какво мислят за него. Той не се интересува те какви са. Не им задава въпроси. Някакви глупави неща там, това с костенурките ми беше много изключително дори неприятно, защото първо това беше екологична катастрофа. Те излизат нощно време, не при висока температура, той ги изрови от дупката. Това, ако наблюдават еколози такъв формат, могат да създадат проблем на продукцията. Да, виж, аз не се бях замислила за това. Глупави неща. Глупави. Ето, виждаш ли как много малко нещо може да те разклати, да те срине и както си бил някъде с много емоции, така да отидеш долу. И вече той е падишаха, собственика на харема, заобиколил, прегърнал Санта Китана, другите около нея и вече той е всичко. Да, ама не.
И точно в тази ситуация се появи един друг персонаж, куклената актриса. Как Ох, е тя, името? тя плача за всичко, милата. Тя добре си играе ролята и не чак толкова. Мен ми е дразнещо, защото е много лигава. Те са приятелски взаимоотношения имат. Ама защо на мен е тази роза? Ама защо и Стоян ми даде? Ама... Ей, абе вижте се, не знам камерата как ги прави и как ги променя, ама на мен много малко девойки ми харесват в лице и като излъчване. Значи като тела всички са безупречни. Там няма две мнения по въпроса. Но така малко пълнички ми се виждат в лицата, боцкали са се здраво с ботокс. Тя специално не е, Не, най-вероятно. тя не е, ама другите. Мисълта ми, че дразнеща е. Дразнеща е. Особено когато беше разстроена и плака. Ама силно плака за Стоян. За какво плака и аз не мога да разбера. Ама аз съм си такава емпатична. Да, тя намира начин, въпреки че не е най-атрактивна Въобще не е визуално, атрактивна. обаче намира начин да бъде от водещите лица. Тоест печели си екранното време, печели... Ами, печели, както печелиха в предишните формати Ана Мария и някоя друга, като правеха скандали и бяха приятели на главният Ергенин. Но тя беше много... На мен ми стана симпатична с това, че каза, аз не мисля, че той ме харесва за То Стоян. очевадно, това добре, че си го каза. Да. Както... Тоест не живее в самозаблуда, че най-харесва. То е абсурдно да живее в самозаблуда. Все можеш да имаш някаква реална преценка за себе си. Ами сега да поговорим за Мария. Мария, която е много интелигентно момиче, обикаля света, най-вече. Която е от Благоевград. Париж. Живее в Париж. Или не беше тя от Благоевград. Друга беше от Гоце Делчев, живее в Париж, да. Както и да е, няма кой да не ги объркаме кой откъде е, но изключително умно момиче. Тя е с инженерна специалност, аналитичен ум, изключително умна дама. На нея й беше скучно с Крис да бъде. Той движеше по повърхността, тя е по-задълбочен като разговори и той се върти само в едно така русло, едно и също си говори с всички дами, докато тя е много интересен човек. И беше много честна, когато каза, аз не усетих никаква химия, вероятно и ти, но малко ми прозвуча като една защитна реакция. Добре да е, усетих, че ти не ме хареса, ама нека и аз да излеза от ситуация. И аз не те харесах. Грозето е високо. Грозето е високо, не мога да го достигна. Кисело е. И тогава реши да направи нещо, което да го впечатли и да покаже колко е великодушна. Няма великодушие в любовта, ако обичаш, няма. Няма такова нещо. Баницата, която направиха заедно с Елеонора, Елеонора обича Крис. И тя го изненада на тази среща, която бяха. Чак да го обича, тя ако го обича, нямаше да проявява така казва. Не, това беше страст. Това беше страст. Между обич и страст разликата няма прилика. Тя се заяви в началото, че е само заради Крис. Тази Кати, примерно, може да изпитва хиляди страсти, ама обича не знам дали може да изпитва. Да, но виж, тук е интересно, защото пък моят поглед върху Мария е по-различен. Тоест, ти казваш, че заради това, че тя усетила, че не е била харесана, е решила първа да се отдръпне, за да излезе по-широко Всички скроената. се възхитиха. Колко е истинска. Как честно е постъпила. И мен това ме усъмни. Как пък толкова истински, как честно е постъпила. Всички сега ще видя дали ще излезе. Ако излезе от шоуто, истински е постъпила. Ама тя, за да излезе е нужно да види и другите двама. Не, тя каза, че влиза в шоуто само за него. И ако там няма точка на пресичане, тя ще излезе. Това каза на момичетата. Това не съм го чула, но в един от синхроните каза, видях, че не става с него, нямам тая дълбочина, която каза, че търся. Няма да опитва. И затова отиде на среща с Стоян, даже се опита да го заговори и се задави, ако се сещаш този момент. Спомням си, задави се. И тя се задави в опита си да го заговори, и то беше за да може вече да започне не може да и там преглътне, да Стоян е пък голям залък.
Аз с чувство за хумор да кажа. На мен ми е Много симпатична. го Мисля, харесвам. че и тя за момичето, за да се Да, справя да, сама да. в Много живота и умна, да много умна. каза, че си е купила апартамент в Париж, което Да. си е голямо постижение. Явно е успешна в Това е кариерата си. стойностен човек и тя няма да се поддаде на мъж, който е елементарен. Така че аз вярвам, че не го е харесала също Ами, Крис, тъй като предполагам. той Предполагам. може да има някаква дълбочина, но на мен на моменти ми изглежда на Не, един не, мъж, напоследък вече въобще не намирам. който просто пуши трева в свободното си време и отишъл там за сметка на продукцията да си почива и да Да. се изявява телевизионно. Да. Тук в Шри-Ланка. в началото си мислех, че е много уравновесен. Ти още в началото го усети. Аз някак си така по презумпция го свързах с възрастта му, нали, че е по-устойчив, нали, то, че е опитен. Опитен е начинът, по който общуваш с момичетата. А иначе аз харесвам много Стоян, защото той е много артистичен, много интелигентно момче, много знае как да общува, но миличкия делолосе от гаф в гаф. Много му се събраха в харема, 4, 5, 6. Той харесва ги, ама то си ги харесва искрено това момче. Да, той защото е много добър човек и вижда доброто в другите и със сигурност е много объркан и му е било объркано. Да, но те пък и много хубави тези неговите. Хубави са, да. Ще видим какво ще стане. Само не знам защо харесва толкова Симона. Предсежда през зъбите, много прекалила с защото устните. тя постави дистанция, той сега точно мъжкото в него да иска да я гони. Мъжете са ловци. Това го печели, не че вижда нещо по-специално. Въпреки че тая Симона много я харесва. Виж, че и другите я канят. Ама всички точно за това ти казвам, тая камера какво показва? Ами виж сега, аз все пак съм жена. Аз харесвам мъже, не харесвам жени. Да. И нали, мога да кажа как изглежда, нали, Стоян, как изглежда Крис, как изглежда Марин. И естествено, че аз повече така с някакво майчинско отношение, защото няма как по друг начин. Ти виждаш, че аз ги оправдавам за всичко. Да. Няма как, аз имам двама сина. Да. Ами тя е много така леко води разговорите, умее да създава някаква дистанция, което точно да пали това мъжкото в тях. Да, но не показва някакъв висок интелект. Не показва, ама те пък не знам какво търсят. Дали търсят високо интелектуално Не, мъж желание. не търси това, мъжете не търсят това. Така, че макар, че не се живее и с глупава жена. Да, тя определено така е фокус на вниманието. Кой друг ти направи впечатление и си заслужава да го коментираме? Кой? Значи, така с чувство за хумор да го кажа. Момичето с очите на хъски. Така го запомних. Бети. И Стоян. Тя се опитваше по някакъв начин да покаже, че го харесва, но някакси това момиче няма такава комуникация. Това, което си говорихме точно преди малко. Не умее да показва увереност. И там през цялото време аз гледах в измачканата покривка. Нали, не се бяха погрижили. Отклониха ми вниманието и не можах да ги наблюдавам. Измачканата, особено за хора кой друг ми направи впечатление? Анастасия. Анастасия с много голяма заявка. Тя е приятелка на Симона. Точно така, на Симона. И всъщност те са и съпернички там. Защото Анастасия си харесва Стоян, нали така? Чакай само да видя коя беше Анастасия. Така. Анастасия, едно русо момиче, което аз така, нали ти казвам, фигурите всички са хубави, но в лицето не ме е впечатлила толкова много. Но то пък се казва, че много... Не беше Стоян, а беше Крис с нея. Анастасия русата, която я сравняват с една актриса, да. Не, Стоян беше, нали? С Скарлет Йохансън я сравняват. Така ли? Да.
Да. Горката Харлет Йоханссон. Да. Да, тя е симпатична. Симпатична, те всички са хубави, Мгм. но аз търся някакво очарование, нещо друго и така. Да. Та какво с нея ти е направи впечатление? Ами, че там има вече конфликт между двете и Симона много страда, защото са приятелки и казва, аз се отказвам, аз вече няма да хода на среща с Стоян, след като тя така се държи с мен и казва, ти нарочно го правиш, и този род неща, но това е нормално. Нормално е. Започват вече интересните неща, в крайна сметка те са влезли в шоу за любов, а не в девически манастир. Да. Има едно момиче, Ана Бела се казва. Тя не сме я видяли по никакъв начин, или поне аз не Аз съм. не знам коя е Тя е даже. с едни очила и така си седи само момичето. Ето виж, ще се сетиш. О, миличката, въобще не ми е направила впечатление. Те са отишли грубо казано, да консумират почивка. Дали ще се разгърне кога? тя като персонаж или просто няма да й дадат Те ще роза? изгонят. Да. Тези, които не са активни, ще ги освободят, защото няма как тия момчета се справят с толкова много дами. Да, т.е. Това те е ще много си нещо. оставят тези, които вече са успяли да им вземат на мен ми се внимание. струва, че прекомерно голяма е бройката. Може би малко по-малко щеше да е по-така. Мъчно ми е за това момиче, което много исках да го видя. Гориция, момичето с корени от Дупница. Аз я виждам много симпатично момиче. Да. Има малко такова скандинавско изражение, по-скоро отколкото с майка българка и баща българин, такова скандинавско изражение има на лицето. Различна е. Различна е, но симпатично момиче, много слънчево, усмихнато. Да. Тази Алия, тя продължава да се забавлява, тя според мен никой не харесва, но умее да взима. умее и независимо от това, че не владее много добре български език, знае, че внася едно очарование с този начин, по който говори и не спира да говори, да се смее, да се забавлява, да танцува. Въобще шоумен е тя. Да. Тя е шоумен. Да. Като каза много са, аз веднага знаеш ли кое ми беше първото, което ми мине през ум? Много са в парламента. Да. В Ергена са си супер. Така да има повече, да гледаме хубави тела, рокли, обувки, гримове, прически. И интересно ми е дали те сами си избират облеклата. Това знаеш ли, имаш ли информация или те ги обличат от продукцията? Виж как се мачват понякога. Мисля, че ги обличат. Мисля, че ги обличат. Да. Убедена съм. Няма как толкова много куфари да занесат и при положение, че всеки път, когато имат среща, те имат матч. Ето тази с Стоян. Стоян беше в нежно-розово риза. Тя беше с рокля на цветя на фон нежно-розово. И една зелена омачка на покривка и друго не мога да кажа за случай. И другото, което прави впечатление, те хранят ли се въобще на тези срещи? Защото някой беше написал, че чиниите им винаги остават непокътнати и много меят, поне да се изяждат храната. Сега, истината е, че като ти си на среща, ето дори сега ние с теб сме на среща и знаем, че имаме камера, т.е. има още участници в разговора, които ние не виждаме. Да. Сега, аз лично, на мен не би ми било удобно да се храня спокойно, при положение, че знам, че това ще се чува, че ще ме гледат. Знаеш, винаги може нещо да се окапеш, да ти остане между зъбите. Още повече, че има и мъж, с който ти по някакъв начин флиртуваш и се продаваш. Това е нещото, което са го избегнали от предишните формати. Там ги даваха как се хранат и имаше едни такива сцени, които не бяха много красиви. Няма да ги коментирам, защото това е отминало вече. Мен също ме впечатли и ми прави впечатление, че в нас е един такъв аристократизъм. Да. И начина, по който се забавляват, начина, по който танцуват. Всичко това на мен ми прави много добро впечатление. Освен това и умерено пият. Виждам как държат чашите си.
Само една дама така ме впечатли начина, по който държи. Явно доста така често държи чаша. И тези неща впечатляват, особено когато човек има по-дълъг житейски опит. Да, да. Намирам го за подходящо, намирам го за красиво. Да. Така е, но все пак не ги държат гладни. После Ами им я не, в дават никакъв храна. случай не са гладни, Може. но аз си представи, когато си поръчат спагети, ти представи си каква гледка е да наблюдаваш човек, който се храни спагети. Да. Там имаше едно анимационно Lady Skip беше много приятно и симпатично, но да, права си. Може би после в кутийки им ги дават за вкъщи храната. Или пък миди, или каквото и да е било друго, звука, който се издава и всичко останало. Някои от храните биха събудили и други помисли. Да. Относно ергените, тъй като ние коментирахме Крис, това, което единствено ме прави добро впечатление при него е, че той е може би единствения, който задава въпроса: ти искаш ли да имаш семейство и деца? Тоест, по някакъв начин им дава заявка, че той е готов за сериозно обвързване. Не е там само за флирта и че търси вече в етап, който търси сериозна жена. Едни и същи стандартни въпроси им задава, но никога не пропуска да попита: как изглеждам отстрани, какво мислиш за мен? Да. Сякаш са лишени от способността да им задават по-такива въпроси, които да ги опознаят наистина. Не знам, може да се притесняват от камерите. Единственият човек, който задаваше въпроси, беше Санта Китана. Да. Всичко останало просто мълчи. Тази жена ме е изумила. Жена. Тя е млад човек. Изумила съм се. На мен не би ми хрумнало да задавам. Това е изкуство. Да задаваш такива точни въпроси и да си търсиш точният отговор. И когато не си го получил, отново го задаваш този въпрос. Тя е уникална. И след това анализа, който им направи там, беше впечатляващ. Този конфликт, който си имали с Пламена, тъй като аз разбрах, че те са отишли заедно на кастинга, т.е. те си били приятелки, когато са отишли на кастинга. Да кажем, кастинга е бил лятото. В реалитето са влязли есента. Тоест, те в тези месеци нещо се случва между тях. Те разказаха ли го? Аз много не разбрах там за някакъв Не разказаха точно какъв е техният конфликт, но Пламена каза: тя знаеше, че аз влизам заради Стоян. И затова сега тя се насочва към него, когато разказа своята история. Да, но те после ги дадоха как се събират двете, как говорят. Те не са ги дали зад камера какво си говорят. И за финал видяхме как те вече са прегърнаха се, и са си решили конфликта. Решили са си конфликта. Аз мисля, че не е толкова лесно да се реши такъв конфликт, но вероятно това е в сценария. Както е и в сценария да се скандализира обстановката, така и в сценария да се получи, защото там щеше да излезе извън контрол. Тя е опасна, тази ефория. Санта Китана ефория. Санта Китана взе светлината от прожекторите от Цвети Велева, която беше най-остатата до преди това, и дори самата Цвети забелязали как млъкна. Тя се вцепени. Да, тя не очакваше. Тя се вцепени. Тя беше като горгоната. Край. Вцепенено лице. Да, така. Много оригинално. Много. Разбуниха, събудиха духовете и на мен много ми се иска хората, които толкова много строго съдат този формат, да си дадат един въпрос: къде в живият живот могат да видят такава картина и да правят сами своите изводи. Аз никъде не бих могла да го видя. Това е шоу, което показва връзки, взаимоотношения, конфликти, разрешаване на конфликти, в това число възпитава емоционална интелигентност. Как да разрешиш един конфликт? Най-емоционално интелигентен там е Михаела. Михаела? Да, Михаела. Малката Михаела. Защо? Защото контролира. Аз си представи, че такова нещо се случеше на някоя друга жена. Тя каза: аз съм много разклатена. Това разклатена е, но каза и друго нещо. Значи, когато много се разклатим и устоим на това разклащане, означава, че ще можем да продължим и след него. Само, че не е ясно дали... На мен ми е ясно, че просто в шоуто ще излезат двамата, след шоуто ще приключат. Всичко това, което ние виждаме с теб, тя ще го види след предаването.
Аз не бих устояла като жена. Ти Ма би ли устояла? Но той в случая тя дори няма какво да вижда отстрани, защото тя беше там на същото място, само че той е на съседния диван Да, и се е но прегърнал тя с не другите. чува. Тя не ги чува нещата, които си говорят. На масите, когато общуват, тя не знае Леонора и той какво са си говорили. Да, да, Аз ти казвам, тези ако нямаше камери, просто... да. Интересно е, наистина аз го определям като най-добрия сезон, въпреки че, за да съм честна, съм гледала само 2 преди това. И аз само 2 и бях отвратена, особено в последния, 4-тия. Беше отвратително. Значи Виктория ми е мерило за простотия. Аз него не го гледах, така че не знам коя е Виктория. Мерило за простотия и много от хората не искат да го гледат точно поради тази причина. Там бяха брутални изкази. Там беше един каруцарски език, който аз не можех да го гледам. Супер, значи радваме се, че формата сега е така интелигентен. Страхотен е формата. Има какво да обсъждаме и става все по-интересно. Надявам се и нашите коментари да са ви интересни. Така че като за финал нещо да направим. Като за финал, нека да им е с дъх на горските менушки и много любов. Ето ги моите горските менушки. Честит 8 март на дамите, на кавалерите, ако има такива, които ни гледат. Обичайте жените си. Не забравяйте, че любовта е избор всеки ден, не само на 8 март. И великото е в простите неща. Да, и очаквайте следващия ни епизод в канала Краси Гешева. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, за да достигне до повече хора. Благодаря ти, мамо Тони. Благодаря ти, мила Краси.